важност е свързан с книгата "Между любовта и литературата", която представя личната кореспонденция на Илия Волен и съпругата му Цонка Христова. Много ми е приятно, че при нас е доцент Христо Стаменов, личен плод на тази връзка, и Марин Георгиев. Наистина прекрасна работа се е получила в крайна сметка. Ще започна с вас, доцент Стаменов, защото няма как вие сте прякото свидетелство за тази голяма любов. Ако позволите да започна с благодарностите, защото е много важно да не ги пропуснем, както се знае. Най-напред на предаването Култура БГ за тази покана, защото е чудесно, че може да представим книгата, която подготвихме пред вашата публика. Да не забравяме Министерството на културата за финансовата помощ, която получихме по линия на творчески проекти в областта на литературата. И там професорите Людмил Димитров и Алберт Бенбасат бяха наши гаранти. Написаха едни кратки текстове за тази книга. Те дори могат да се видят приложени в приложението на самата кратки, книга. Но хубави. Така е, наистина. Благодарни сме им. Аз трябва да благодаря на Марин Георгиев и да кажа защо се насочих към него за издаването на тази книга. Той няма нужда от представяне като поет, писател, мемуарист, преводач, но искам да наблегна на Марин Георгиев като критик. Той е написал, между другото, едни от най-дълбоките и най-интересни анализи върху Илия Волен. И Илия Волен е негов любим писател. И част от тия текстове отново могат да се намерят в книгата. Освен това, с тази връзка по линия на Илия Волен, резултат на нея са 3 книги, които са издадени посмъртно след смъртта на баща ми Илия Волен от неговото издателство по реда на издаването "Горещо утро". Това е белетристика, младежки произведения 2 и едно нещо писано недовършено в края на живота. Така че прибавяме към корпуса от текстове на Илия Волен. А другото е това много хубаво подреждане на есеистиката, фрагментите, афоризмите на Илия Волен в един том, който съставихме заедно с професор Шурбанов, с Марин Георгиев и моя милост. Така че той е направил не малко. Издаде и този чудесен юбилеен вестник по случай 100 годишната от рождението на баща ми, литературен форум. Но да се върна към книгата и към благодарностите. Непременно ми се ще да благодаря на художника Иво Рафаилов за чудесното оформление. Това вече хубава работа. Чудесна. Коректорката Анжелина Велчева много интелигентно чете. Тя дори ми помогна тук-таме да разгадая една-две дупчици от разчитането на тия ръкописни писма. Също Атанаска Христова за предпечатната подготовка. Това са благодарностите. А иначе, може би, трябва да кажем за книгата, и може да се говори и за външната история, може да се говори и за съдържанието, какво може да се види вътре, но тук, след като на Марин това му е любимия автор, първо искам да разбера защо господин Георгиев Илия Волен с какво по-скоро е вашият любим автор? Малко автори сами са почукали на вратата на моето съзнание. Един е Илия Волен. Бях още юноша, когато го четох. Ето това е книгата. "Между два свята". 58 издадена. "Между два свята". Другия подобен случай е Симеон Радев, когото въобще не знаех кой е, след казармата, в книжарницата в Плевен. Той сякаш ми се обади. Една книга, нестандартен формат, "Погледи върху литературата и изкуството и лични спомени". Понеже тя изчезна след 90-те години, аз я издадох на финансова загуба. Защото това ми е една от любимите книги. И примерно Петър Алипиев. Ето тия писатели така сами са ми се обадили и сам съм проникнал в тях и са станали мои любими. Понякога са били и мой тест, като дойда в София, доколко колегите разбират от художествена литература. В случая съм само Доста провали сте видяли, значи. Да. В случая съм само един продуцент. Продуцент на една синовна преданост и на моята любов към този писател. Но той извърши, Христо, голямо дело... Синовна и любовна преданост. Вижте как хубаво сте се убедили. Христо извърши най-трудната работа. Той разчети тези писма, преписа ги и имаше едно колебание дали
може такава откровенност да се понесе от читателя. Защото нашия читател още робува на старите стереотипи, както и нашата литература. Ние от 30-те години от спора в Кормило на левите писатели за идейници и качественици, още сме в това русло. Надявам се, че да има такива спорове, да има пак добре. Да има хора въобще, които се вълнуват от процесите в литературата. Вие добре, че ги намирате, аз и това трудно намирам. Хората на художествеността в литературата все още са в втората редица. Това продължава и до днес. В това нямам спор с вас, съгласен съм. Но няколко думи да кажем за книгата между любовта и литературата, защото само по себе си тази кореспонденция е чиста литература. Да, аз мисля, че всеки литературен изследовател, който иска да разбере какъв е бил литературният живот преди 1944 година, от 30-те до 1944, трябва да прочете тази книга. Защото тук са най-големите имена в областта на литературата и културата. Ще разбере как се е формирал този Илия Волен, не само от външни влияния, но в една компания на Константин Константинов и Атанас Далчев. Те са европейци по образованост, по култура и те, според мен, са му отворили очите на този талант, силен изобразителен талант. Той все едно, че гледа под микроскоп света. Никой така не е раздробявал действителността, наблюдавайки личността и за да изрази. И оттам той е много голям, уникален пластик, майстор на фразата, на изречението, на думата. Тази негова книга, която спомена Христо, Вникване, с неговите есета и споделяне на писателския опит. Ние в нашата литература нямаме такава традиция. Примерно Равносметката на Съмърсет Мъгъм. Това е една книга, която е уникална. В нашата литература са неколцина фрагментите на Далчев, Илия Волен, Кирил Кадийски, неговата книга за поезията. Да. Смятам, че малко литератури в съседните страни имат такава книга. Такова вникване в стиха и в занаята. И на Марко Ганчев книгата, която все още е неизвестна, в търсене на изгубеното племе, където той казва нещо уникално. Писателите се делят на два вида. Едни, които искат да пишат, и други, които искат да бъдат писатели. Доцент Стаменов, какво казват вашите читатели, въобще читателите на тази книга? Какво интересно чухте? Да. Получих похвали за смелостта да пуснат тия текстове нецензурирани в пълния им обем и без зачеркване на каквото и да било. И също така някои хора ми казаха, че просто четат с интерес да видят какво ще стане по-нататък. Мисля, че тази книга може да се чете поне по три различни начина. Едното е като любовен роман, каквото тя е. Той е документален, написан от самия живот, не като художествено произведение. Роман в писма, разбира се. Другото е, който има интереси към литературата и към Илия Волен, може да намери много интересен материал вътре. Третия, прочите, ако имаме интерес към времето, все пак това е едно интересно време. Това покрива един период от пролета на 1936 година до есента на 1944 година. И съм добавил още няколко писма, като един епилог накрая, малко по-късно. Но там има детайли от ежедневието, от живота. Там може да видиш как може да си купиш, например, с намалени грамофонни плочи, или да намериш на черна борза храна, или какво ли не е, такива битови неща. Каква е заплатата на библиотекара в Народния театър. Прекрасен портрет на епохата. Точно така. Наистина аз препоръчвам от сърце тази книга. Тя е изключително стойностна и поздравления за това, че сте издали. Наистина браво. Така завършвам. Останете с новините.